държат нервите. Благодаря, госпожо Председател. Уважаема госпожо Председател, уважаеми народни представители! Отново сме на Кодекса на труда. Имам чувство, че някой народен представител, като не знае какво да прави, се тренира с законодателни промени върху Кодекса на труда, върху Кодекса за социално осигуряване в закона, или върху Закона за движение по пътищата. Да сте наясно, че това, ако не се лъжа, е 169-та поправка, предложена за Кодекса на труда. За какво става въпрос предложението? Става въпрос за две нямащи нищо общо едно с друго поправки. Според вносителите, първата промяна има за цел да осигури гъвкавост при прилагането на трудовия договор по член 114А от Кодекса на труда за краткотрайна сезонна селскостопанска работа. Така наречен еднодневен трудов договор. А втората да създаде възможност за полагане на извънреден труд от служителите на Министерството на вътрешните работи, чийто статут се урежда по Закона за държавния служител и Кодекса на труда, при извършване на работа, свързана с сигурността и опазване на обществения ред, и този извънреден труд да се заплаща. Твърди се от страна на вносителите, че и двете поправки са чакани и желани от съсловните организации. Дали е така, не знам, но най-малкото е редно преди да ги приемем с еуфория да видим какви ще са последствията от тях, защото едва ли ще са точно тези описани в мотивите и в предварителната оценка за въздействие на вносителите. Ще започна с първото предложение. Трудов договор за краткотрайна сезонна селскостопанска работа беше създаден през 2015 година в сила от 17 юли 2015 година по предложение на Министерския съвет по инициатива на тогавашния министър Ивайло Калфин с благородните цели да урежда трудово-правните отношения в селското стопанство при сезонна работа в земеделието за професии, не изискващи специална квалификация, а в основна икономическа дейност растениевъдство. Само за обработка на насаждения и прибиране на реколта от плодове, зеленчуци, родов цвят и лавандула. Още тогава лично аз изразих притеснение, че правителството и социалния министър в желанието си да покажат колко са в час с проблемите и са адекватни на изискванията на земеделците, малко прибързат и правят едни законодателни промени, които не могат да бъдат еднозначно приети и по-скоро ще затрудняват работата им без да постигат желания ефект. Малко по-късно стана ясно, че доволни от въвеждането на еднодневните трудови договори няма. Даже имаше и спорадични протести. Това обаче по никакъв начин не можа да накара Министерството на труда и социалната политика да направи сериозен, задълбочен, професионален и експертен анализ за ефектите от действието на тази разпоредба на прилагането на тези еднодневни договори, като се отчитат всички плюсове и минуси. Въпреки настоятелните искания на редица народни представители в тази посока, анализ не бе изготвен. Дадоха се само някакви количествени резултати и статистически данни от труда на това колко такива договора общо са и по области са сключени и до там, което по никакъв начин не даде отговор на въпросите има ли реален ефект от тези договори и основателно ли се протестира срещу тях. Министерството на труда и социалната политика не пожела да направи необходимия анализ и позовавайки се на него да направи предложение за отмяна на тази разпоредба на член 114А или на база на анализа да направи опит поне да я промени, да я направи работеща. Такъв опит направиха група народни представители без да разполагат с ресурс да направят анализ и оценка на въздействието. Затова последваха и отрицателни становища от всякъде и те оттегляха законопроекта си. После под диктовката на Министерството през юли 2016 година бе внесен нов законопроект, но както и при първия и при втория водещите мотиви не бяха да се оправят нещата по същество, а да се облегчават административно земеделски стопани при включването на тези безумни договори. Тогава от парламентарната група на БСП за България ви предупредихме, че тази част от Кодекса на труда за еднодневните договори не се нуждае от поправки и от ремонти, а от отмяна, защото няма как да се подправи нещо, което е сбъркано още при създаването си. Днес е на дневен ред трета поредна поправка на тази част от Кодекса на труда, приета само преди 2 години и половина. Сега пък с мотив, че се осигурява някаква гъвкост и ще се осигурява възможност продължителността на работното време на трудовия договор за краткотрайна сезонна работа да е 8 или 4 часа. Ама защо не за 5, 6 и 7 часа остава тайна даже и за вносителите, които естествено отново не са истинските автори на внесените предложения за промени. И един въпрос, уважаеми народни представители. Ще има ли работодатели да сключват такива договори за повече от 4 часа? Отново нищо не решаваме и нищо не облегчаваме. Аз ще се върна на същността на проблема, а то е, че с приемането на този член 114А преди 2 години и половина за първи път в българското законодателство се въведе договор, който се нарича трудов, но за който не се признава трудов стаж.
Това е лишаване на работещия от всички позитиви, които му носи трудовият договор, трупането на трудов стаж, клас прослужено време, отпуск, по-продължителни обезщетения при безработица и така нататък. Това, разбира се, не е добре, но още е по-лошо, че е прецедент и като гледам как настъпва капитала в България, въпрос на време е да се разпростре това непризнаване на трудов стаж и върху други трудови договори. Въпрос на време просто. Тези така наречени еднодневни трудови договори не гарантират никаква заетост и никакви доходи и няма гаранция за правата на работниците. Не се решават и въпросите за нормирането на труда и гарантиране на плащането на заработеното, за работата и заплащането в почивните и празничните дни, за работното облекло и личните предпазни средства, за обучението и инструктажите, за транспорта от и до обекта и така нататък. Тези договори са предпоставка за ниско заплащане и несигурност на доходите и заетостта и не само, че не допринасят за намаляване на неравенствата и бедността, но и ги задълбочават. Няма гаранции за покриване поне на минималните жизнени нужди на работника и ще продължаваме да си говорим за работещи бедни. Ама само ще си говорим без да правим нищо за преодоляване на проблема. С сегашното предложение нищо от казаното от мен не се променя в положителна посока. Отново остават открити много въпроси. Защо трябва да бъде приемано едно такова предложение, след като и сега Кодекса на труда дава възможност с член 66 алинея 1 точка 8 работното време, продължителността на работния ден или седмицата да се договаря между работник и работодател? Защо тези еднодневни трудови договори са регламентирани в Кодекса на труда? Защо продължаваме да ги наричаме трудови договори в същия член, който поправяме сега, само че в алинея 1 си остава записа? Времето, отработено по трудово правоотношение, възникнало по реда на тази разпоредба, не се признава за трудов стаж. Какво тогава му е трудовото на този договор? Въпреки всеки непредубеден ще се запита, защо го наричаме трудов договор? Много логичен въпрос. В тези договори не се уточняват дори началото и края на работния ден, а с тази поправка се прави опит за определение на неговата продължителност. В договора няма длъжност, няма работник, има изпълнение на определена работа, обработка на насаждение и прибиране на реколта, което е резултат, а не е предоставяне на работна сила. Не е ли това типичен граждански договор? Знам, че основният мотив на вносителите и въобще на тези, които въведаха тази норма и упорито му пазене до ден днешен, чрез неадекватни поправки, е, че чрез тях ще бъде пресечена възможността да се заобикалят осигурителни отношения, които в крайна сметка за вас са основния проблем. Но не успявате нищо да решите, само внасяте смут в трудовите правоотношения. Тук отново ще повторя въпроса си. Ще има ли работодател, земеделски производител да сключи еднодневен договор за повече от 4 часа, независимо, че работника му ще работи на пълен работен ден, след като официално с тази поправка му давате възможност да лъже? Сега, уважаеми носители, и вие, които ще подкрепите тази част от предложенията, отново ви предупреждавам, че създавате проблеми и негативни прецеденти в трудовото законодателство или просто казано вършите глупости. И съм сигурен, че както се оказах прав преди, за което е доказателство, че сега се налага за пореден път да ремонтираме нещо ненаправено като хората от първия път, сега мотивите отново не са читани и ще съм прав, че ще се наложи нова поправка. И с тези предложения, вместо да решавате проблема, вие го задълбочавате. Няма как да подкрепя това предложение, даже не само, че няма да го подкрепя, но и всички възможни средства ще се противопоставя на приемането на този законопроект, защото въпреки, че се повтарям, ще кажа, че няма как да поправим нещо, което поначало е сгрешено и нарушава основни принципи в трудовото законодателство и отнема трудови права. И ви предупреждавам, че ако сега приемем тези промени в Кодекса на труда, най-късно следващия земеделски сезон пак ще се налага да правим поправки. Другото предложение като че ли е по-приемливо. Ама аз да задам няколко въпроса, а вносителите, ако могат, нека да отговорят. Първо, доколко е ясно в този си вид предлаганото допълнение? Съдържа ли той изчерпателни критерии за какъв вид извънреден труд ще се отнася? Тези действия, като например извършването на процесуално-следствени действия, оперативно-издирвателни мероприятия, овладяване на критични ситуации и така нататък, не са ли уредени и регламентирани достатъчно ясно и точно в специалните закони? Не се ли създава възможност за субективизъм в тълкуването? В оценката си вносителите пишете:
Предложените промени не са свързани с разход на финансови средства. Дали е така? Ако няма повишаване на разходите, как това предложение ще допринесе в пълен обем да се компенсира положения извънреден труд на служителите в МВР? Остава открит и въпроса: защо проблемите на определени звена, дирекция български документи за самоличност, дирекция миграция, областните дирекции на МВР, научно-изследователския институт по криминалистика, института по психология, все структури на МВР се решават в базовия закон, кодекса на труда, а не в специални закони? И още много въпроси и проблеми, но аз ще спра до тук. Категорично съм против предложенията, направени с параграф 1 от вносителите, и въпреки огромните резерви подкрепям предложенията, направени от вносителите с параграфи 2 и 3. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Гьоков. Госпожо председател, уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители, уважаема госпожо Ангелова, казвате не от бездействие. Аз никога не съм обвинявал в бездействие българския парламент, защото народните представители работят доста интензивно и сериозно. А казвате, че го правите по искане и настояване на земеделските производители. Аз не се съмнявам, че е това, но вие не знам с кои земеделски производители се срещате. По-голямата си част, още при вкарването на закона, на нормата 114А в кодекса на труда, протестираха много сериозно против нея, против самата норма, а вие нещо сбъркано, пак ви казвам, отново го поправяте няколко пъти. Сега вие казвате, че те настояват за това. Аз ще ви кажа поне още няколко групи хора в българското общество, които настояват за няколко неща, но вие не сте така отзивчиви към тях. Например, ще ви кажа, че същите тия хора, които вие така им решавате проблемите на техните искания, протестират и, например, искат по-високи субсидии. Да ви кажа ли, че българските пенсионери от много време, ще говоря от управлението на ГЕРБ на сам от 8-9 години, протестират и искат преизчисляване на пенсиите. Ма вие не се стурнахте с такава отзивчивост да им решите проблема с преизчисляване на пенсиите, пък сега решавате проблема на твърдите, че решавате проблема на земеделските производители. Не го решавате, задълбочавате го този проблем. Сега повдигате в репликата си към мене и въпроса, че им искали земеделските производители и някакви по-ниски от 8 часа работен ден. Добре, искат го, но сега, след като въведете и дадете възможността за 4 часа, ще има ли земеделски производител, нормален земеделски производител, който да сключи договор за повече от 4 часа, въпреки че работниците при него трябва да работят 8 часа? Аз ще ви кажа, че няма да има такъв. И ми говорите за сива икономика ли сте от БСП? Не, напротив, не сме за сивата икономика, зато и от нашата парламентарна група обявихме и водим битка с паралелната държава, която 90% от паралелната държава е тази сива икономика. Сивата икономика, ако се смятате, че с еднодневните трудови договори сте изсветлили по някакъв начин и го развявате това като някакъв успех, знаме на успеха от ГЕРБ, просто ако това е най-големия ви успех, съжалявам, ама е смешно. Моля? Господин, ако искате, Гьоков, кажете нещо, ма подвиквате оттам за пореден път. Не знам какъв ви е проблема. Сивата икономика не е по лъжица за устата на ГЕРБ. Извинявайте за последното. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Гьоков. За изказване думата има господин Адемов. Заповядайте.